Представям на съда съдебна експертиза номер 47-2012 от Института по криминалистика към Министерството на вътрешните работи. Тя категорично доказва, че подсъдимият Петър Стефанов Тожаров има отношение към намерените в дома му на 10 февруари тази година 12 броя неистински евробанкноти, както и DVD с файлове за отпечатването им. По кутията са намерени 5 броя пръстови отпечатъци, които категорично отговарят на подсъдимия Петър Стефанов Тожаров. Нямам никакви съмнения, че така представените от обвинението доказателства са подхвърлени в дома на клиента ми. Да, по кутията има намерени пръстови отпечатъци, но не и върху самия диск. Освен това, човек замесен в такова престъпление при никакви обстоятелства не би държал в дома си подобни уличаващи предмети.